Мръсен софиянец влиза в мръсен баварец, в джоба мъртвец, а уредбата китаец. За балъци няма време, че времето лети, опъва 3 водки, става като Брусли. Имаш ли проблеми, отиди и му кажи, после нема никаква пара да имаш ти. Момчетата му правят пари, понякога и бая бели, ама той на 1-2 човека звънни и после за проблемите забрави. Има 2-3 човека в кат, с тях редовно прави купон до откат и си пее луда по тебе в такт, а в казиното всяко крупие му има мерак. Няма стига, камерунеца пристига. Мръсният софиянец ги прави луди, топ мацките за него просто нямат думи. 10 бона са му само зимните гуми, а в банката му има поне 7-8 нули. Цялото първо и 8 репу му имат номерата, паркира на аварийки пред съдебната палата, а на прибиране си брои парата. На задната седалка на Ролс-Ройса седи неговата руса девойка. За нея разправят, че е най-добрата в кревата и в броенето на парата. Ако имаш проблеми, на него звънни, той ще оправи проблемите ти, ама няма да е безплатно, знаеш нали? 20 бона в клуба му е сметката, вади парите от Гучи жилетката и после на прибиране решава, че ще ходи да си вземе на Хилфигер за 2 бона фланелката. Материала му винаги е най-скъпия, всички му казват, че е най-лудия. Той нашия иска да се прибере от тях да си пуши пурата пак. Че е топ газар, това е факт. Навсякъде има контакт. Политиците за кафе му звънят, той им вика: ще се видим, много е малък светът.